Здравейте хора, това съм аз Марти отново и днес продължавам да играя Minecraft Pocket Edition, но не съм много сигурен, май че си изтрих за свят. Да, изтрил съм. Затова нов survival свят. Ще го кръстим. Къде го кръстя? Добре. Не. Смета. Тут. Дън на Марти и Create Worlds. На най-възможно майчета, на най-тъпото възможно място майче ми спауна. Така хора, ако се чудите защо не играя мултиплеер, аз лично предпочитам да си играя синглплеер, защото... Какво? Защото не се съобразявам с другите хора. Така, това за чата ще го закрия, защото предполагам, че няма да го използвам. Така. Крафтинг тейбъл. Стикта. Взема крафтинг тейбъл, поставяме го и справим меч, брадва, най-важното както винаги, и кирка. И сега целта ми е да намеря стол и аз видях къде има. Или да намеря и храна. Плюс това смисъл. Тук се чу нещо. Да, ето. What the fuck? Супер странно. What the fuck? Къде се чува това? Започва да става страшно. Fuck. Жалко, че вие не можете да го чуете. Започва да става страшничко. Овца. Стон и стон. Така. Къде си овцо? Кол, да. Какъв късмет, че се развих толкова. Че намерих толкова бързо кол. Паяк. Фак, къде си бе?
колко кол има тук за Бога. Дали направих един стак, не знам. Иначе 21 кол. Въглища. Знам, че киха много смешно, така че... Така искам да вляза навътре да видя за Еран. Но точно в тази пещера има явно са... Ето го къде! Ганер, мръсник мразен. Аз всъщност намерих Айран. Какъв късмет. Къде ми е крафтинг тейбъл? Да, ето. Помника. Трябва да се направя турчове, защото да няма изненади. Така. Вау! Айран. Чакай да... Уау! Не, това не ми трябва. Колко е раз? 10 айрон. Добре, всъщност малко трябва да... Колко имам? 5. 6. 7. 8, точно колкото ми трябва. И още айрон. Съм да видя колко става дълъг клипа, че... колко... 7,49. Колко? 18 кол. Те иде айрон кол. Свикнах кол и... Какъв късмет? Добро развиване от камрати. Добро. Чакайте да видя какво има тук. Това дето го копах. Дайте да видим какво има тук. Охо. Не ми се занимава с зомбита. Но това къде се чува зомби? Зомбито или изгаря, или някой го бие. Това не спрем го утре. Така сега моята цел е да си намеря храна. И бум, нигас намерих. Му. Сега ще измучиш едно хубаво бум. Ох, папана. Ох, мамо. Дай му. Дай. Обия тая крава.
напомни. Овца, къде си? Трябва ми овца. Така, сега аз ще си... Даже пържолките чугут няма. Соеви пържоли, брано, това просто го признавам. В смисъл, не съм чувал човек да яде сурови пържоли. Ето е овцата. Че са трички, колкото ми трябват. Омрима. Колко даде? Едно. Даде ли нещо? Да. Така тайни. Чакайте колко дълъг стана клипа. 11 минути. Така само да се намеря дърво и това ще краят на клипът. Къде има за Бога ще бъде дървета? Те били пред мене. Право на мене бъде. Сигурно боле. И дай го на сприн, защото то също само на дърво да щупя. Пак ще ми си защото така ще си направя крафтинг тип. Легалци. Перфектно. И просто слагам и тук така леглото и къде съм забогатърчовете. И тук. Сега ще се установя тук. Ще си направя къмпинг. Просто... прасе! Омри! Къде си, бе? Свиня мръсна. Още една свиня мръсна. Къде си? Омри! Не, бе, бяга от тук. Умря. Добре, хора, това би трябвало да е края. Трябва това да е краят на моя клип, защото казах, трябва да е под 15 минути. Ще продължавам с тази поредица. До скоро.